със съдействието на Marlboro Tours. Как си мислите, че ще изглежда животът ни след 50 години? Дубай и на това имат отговор. Елате да надникнем в Музея на бъдещето. Един от най-смелите и ексцентрични проекти тук. Сградата е много авангардна и веднага след откриването National Geographic я обявява за една от най-красивите в света. Облечена в стомана и стъкло без нито един ъгъл, наподобява формата на човешко око. Покрита е с калиграфски символи, които през нощта светят. Това са прозорците. Надписите на сградата са цитати на шейха на Дубай, свързани с бъдещето. Ако за амбицията казваме, че небето е границата, то ние тук, в Обединените арабски емирства, казваме, че небето е само началото. Тези думи принадлежат на шейх Мохамед бин Рашид Ал Мактум. Именно неговата визия за развитието на Дубай през последните 25 години го превръщат в град от бъдещето в наши дни. Целта на този музей е да бъде първият, който гледа в бъдещето, а не в миналото. Тук има парфюмерия на бъдещето, изкуствен интелект ни прави кръстосан разпит и изготвя индивидуален профил. След това машината смесва най-подходящите аромати. Това са ни входните билети, гривни. Ето тези машини сканират електронните билети, които имаме и пускат такива гривни. С тези гривни всъщност влизаме. Тук има общо 7 нива и 5 различни експозиции, посветени на различна тема. Изследването на космоса, изменението на климата, технологичния напредък, здравето и духовността. Има и част посветена на специално на децата. Твърди се, че всичко изложено в музея се очаква да съществува през 2071 година. А защо тогава? Дубай става на 100 години. Към различните нива се качваме с космическа совалка или с капсули. Вече сме в 2071 година. The world that you will encounter, not predictions, they are challenges. Your task is to explore and return discoveries that can help the present. Качваме се в космическа совалка и политаме към космоса. Бързо се отдалечаваме. От прозорците виждаме Земята. Скачваме се с орбитална космическа станция Надежда. Тук се запознаваме с живота в космоса през 2071 и изследваме как бъдещето на космическите пътувания може да помогне на човечеството да се справи с предизвикателствата си. Спокойно разглеждаме космическата станция. Не само се докосваме до живота в космоса, а можем да участваме в работата на екипа, апаратурата и мисиите. Има много интерактивни приложения, които да ви направят част от космическия живот. Това, което прави музея толкова специален, е възможността, която ни дава да погледнем към бъдещето на човешките технологии и творчество. Чрез практически демонстрации, спиращи дъха инсталации и странни иновации, които все още не са станали достояние на света. Ако сканирате лицето си, можете да се видите и в специализиран костюм. Връщаме се обратно на Земята. Ей, виж, правили са си нови проекти през тия 50 години.
а тук ни очаква Дубай след 50 години. Поглеждаме през прозореца, а навън летят странни превозни средства между футуристични небостъргачи. Запазили са някои от сегашните сгради, но други изглеждат като от фантастичен филм с движещи се фасади и странна архитектура. Това е амазонската джунгла и посланието е да се отнасяме по-отговорно към природата около нас, за да успеем да я запазим и за бъдещите поколения. Най-впечатляваща е ДНК-лаборатория, в която се съхраняват стотици видове растения, животни, семена, бактерии. Инсталацията е поразяваща. Разхождам се между хиляди видове от заобикалящата ни среда, затворени в стъклени буркани в опит да бъдат съхранени и за бъдещите поколения. Странно е да гледам добре познати животни и да осъзнавам, че те всъщност могат много лесно да изчезнат. Може би наистина не си даваме сметка как всяко наше действие или бездействие влияе пагубно на природата и светът, в който живеем. В бъдещето ще си имаме скорпиони, паяци. Надявах се поне хлебарките да изчезнат, ама ще си ги има. Този музей наистина ни кара да се замислим дали това, което виждаме, ни харесва и можем ли да променим хода на събитията, климатичните промени и яростното навлизане на технологиите в нашето ежедневие. Дали това не ни отдалечава от връзката с природата и истинския живот на Земята. Това е спа на бъдещето. А Оаха на арабски означава оазис. Тук, точно като в оазис, се откъсваме от модерните технологии. Стъпваме по мек килим, който краката ни потъват. Това е място, където се обръщаме отново към човешките сетива. Тук се представят иновативни, дихателни и медитационни техники, които да помогнат за оздравяването на духа и тялото. Много е странно, като застанете пред този гонг и се отпуснете, буквално усещате вибрации, които казват, че са оздравителни вибрации. Поседите повече от една минута, наистина много, много силно отпуска и тонизира тялото. Аз лично се чувствам много добре. Силата на водата – една от най-добрите лечебни техники. Да си починем. Аз не мисля да ставам. Това не е обикновен музей с древни реликви зад кадифени въжета. Това е врата към бъдещия свят, създаден от визионерски дизайнери, художници и режисьори. Така създателите на музея описват идеята на тази екстравагантна експозиция. Днешното утре тук могат да се видят технологии, които вече съществуват или предстоят да излязат съвсем скоро. Едно от предизвикателствата тук е свободно да си поговорите с робот. Ето това е реален костюм, с който може вместо да ходите да летите. Може би нашият бъдеш домашен любимец. Поне няма да има нужда от разходка и косми вкъщи. Тази мравка ще може да комуникира с себеподобни и да се обединяват за разрешаване на сложни проблеми. На мен това ми звучи малко плашещо. Ето тук може да се види яки, което предпазва от вируси и първият в света чип, който се вгражда в кожата за безконтактно плащане. Бихте ли си вградили такова нещо? Въпреки, че може би скоро няма и да ни питат. Невронните чипове ще ни позволяват да общуваме с други хора и да управляваме машини, използвайки само нашите мисли. Ето този костюм ще е полезен, ще помага за правилната стойка, когато седим. При повдигане на тежки предмети ще облекчава и натоварването на кръста.
обувки, които изучават своя потребител и се подобряват с времето, за да му осигурят най-добрата опора и вентилация. Tesla Suite осигурява хаптична обратна връзка и улавя както движение, така и биометрични данни за разширяване на преживяванията с виртуална реалност. Тук са показани част от предметите, които вече използваме в къщи и улесняват живота ни, като робота пропускачка или бейбифон. Ето така изглеждат буквите отвътре. Преди да продължим към една от най-любопитните панорами на музея, ни снимат с над 30 фотоапарата едновременно. След това правят различни колажи и видеа, които можете да си купите. По средата на окото има площадка, която се излиза с прекрасна гледка към града, особено по зале слънце е много красиво. Много свети. Фасадата на сградата се състои от прозорци, които образуват арабски цитати на шейх Ал-Мактум. Той казва: «Няма да живеем стотици години, но продуктите на нашата креативност могат да оставят наследство дълго след като ни няма». За спомен може да си вземете такъв албум. С две принтирани снимки. Капсулата слизаме едно ниво надолу, за да дойдем до нивото специално построено за деца. Има всякакви игри, които да развиват техните знания, техните умения и мислене. Доста креативни неща има тук. Кристали, които растат. В Обединените арабски емирства образованието е задължително, като се влагат наистина огромни средства за обучението на децата. Отпускат се и държавни стипендии, за да могат децата да учат в едни от най-добрите университети, като си има в предвид, че тук има филиали на едни от най-известните и най-хубавите световни университети. Става въпрос за местните, защото чужденците са длъжни да си плащат, а образованието не е никак ефтино. Шейхът осигурява стипендии, но иска след това младите да бъдат ангажирани в държавния сектор. Ако се насочат към частния, трябва да върнат стипендията. Музеят на бъдещето не е просто сграда, а портал към утрешния ден. То е място, където всеки може да намери нещо интересно и вдъхновяващо. Самата сграда е символ на човечеството. Зелената поляна, върху която е разположен, представлява земята, а дупката в средата – неизвестното бъдеще. Със съдействието на Marbro Tours –